Господин Москов, Несебър се завърна в Б-група. Първо честито. Бих казал заслужен успех. И вече логичният въпрос е какво следва от тук нататък. От тук нататък следва да празнуваме, имаме още един мач да изиграем с отбора на Асеновград. Пробваме да го достигнем за по-ранна дата, да ги пуснем момчета в по-дълга почивка, защото ако играем във втора лига, ще ни е нужда почивка, защото първенството почва по-рано. И затова, че това е към днешна дата. Първо да организираме първенството за влизането. Наистина беше заслужено, играхме най-добре през целия сезон и мисля, че го заслужавахме напълно това първо място. В предното интервю споделихте, че все още има нужда така да самия бюджет да бъде гарантиран с допълнително средства. Налице ли са вече тези средства или поне имате ли гаранция, че ще бъдат осигурени? Не, на този етап не са налице, защото ние ни бяхме казани на 100%. Ти първо почваме да търсим тези средства, те са около 150 хиляди лева. Ще почна да ги търся, да организирам тези неща. Ще отбора ще бъде във втора лига, само при положение, че имаме сигурност финансова, защото аз не искам да влизаме във втора лига и да нямаме финансова сигурност. Но мисля, че 150 хиляди до нова година не са много пари. Мисля, че има достатъчно бизнес в града и имаме наш основен спонсор, освен общината и букмейкс компания. С тях ще разговаряме. Мисля, че тези пари могат да се намерят и отбора може да играе втора лига. Ако това нещо не му не успеем да го направим, тогава ще бъдем в трета лига. Но аз още от утре почвам да работя това начинание. Казвате, че ако не успеете да осигурите бюджета, ще играете в трета лига, така ли? Абсолютно да. Ако нямам финансова сигурност, аз не искам да влиза отбора в задължения към НАП, към други фирми, към други доставчици, към отбора, към наши партньори. Аз искам да има една сигурност, да е гарантирано всичко, да имаме едно спокойствие. През предните години, които участвахме, винаги имаше лека нестабилност, която ме притесняваше. Мисля, че тая година ще успея да направя така, че отбор да е стабилен. Ако не е стабилен, казвам, още един път няма да играем трета лига, но на този етап мисля, че ще оправим. Има един месец, затова ще успеем да реагираме. Добре, в този контекст все пак мислите ли вече за селекция, за някакви кадрови промени, освободени футболисти, привлечени футболисти? Значи, казва, че ние не бяхме влязли, не мога да мисля. Единствения, но имаме един футболист нов, който е ниво първа лига, който ще играе при нас през новия сезон. Това е на към днешна дата. Почвам да работя. За мен знаете, че селекцията е най-лесното нещо. Аз познавам достатъчно добре футболисти в първа и втора лига. Знам кой футболист ще ни свърши работа, затова, че не съм преснявал селекция. Просто това аз на който футболист се обада и идва да играе при мен, защото знаете, при мен мой се развива като футболист, затова, че няма да има. За мен това не е чуждо, не е проблем. Намерям ли финансите, знам ли какви параметри заплати за разполагаме, ще почнем да такова. Но искам да кажа, че ако играем втора лига, голяма част от тези футболисти ще останат втора лига. Не повече от 4-5 човека, това са планията, защото те си извоюваха това нещо. Те си го заслужават. При цялото първенство станаха първи без никаква помощ. С изцяло те са героите на деня, героите на годината и аз им благодаря. Успех! Мерси на вас!